Кучетата лаят, керванът си върви. Аман, аман, от душмани. От вас махнете тежкия товар. И запомнете, че Сашо Жокера е вашият кошмар. Кучетата лаят, керванът си върви. Аман, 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 от душмани. От вас махнете тежкия товар. Знаете, че аз съм вашият кошмар. Кучетата лаят, керванът си върви. Аман, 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 от душмани. От вас махнете тежкия товар. Знаете, че аз съм вашият кошмар. Караме си новите коли, имаме си телефони, айфони. Правиме си кефа на душата, затова сме винаги на хората в устата. Караме си новите коли, имаме си телефони, айфони. Правиме си кефа на душата, затова сме винаги на хората в устата. Богаташите не знаят да живеят като нас. Ние сме от махалата, а не жалиме парата. Парите си остават тука на земята, никой няма да ги вземе горе в небесата. Богаташите не знаят да живеят като нас. Ние сме от махалата, а не жалиме парата. Парите си остават тука на земята, никой няма да ги вземе горе в небесата. Караме си новите коли, имаме си телефони, айфони. Правиме си кефа на душата, затова сме винаги на хората в устата. Караме си новите коли, имаме си телефони, айфони. Правиме си кефа на душата, затова сме винаги на хората в устата. Задръж рестото, мръсно животно. Benim patron bir numara, benim şampiyon Avrupa'da. Paralarım çok, avtolarım çok, her şeyim çok, düşmanlar da yok. Benim patron bir numara, benim şampiyon Avrupa'da. Paralarım çok, avtolarım çok, her şeyim çok, düşmanlar da yok. Задръж рестото, мръсно животно. Един скромен подарък от нас, от бабата и дядото, за нашата внучка Гергана. Бог да ни я благослови. Един скромен подарък, една гривна.
И това всичко от нас, от бабата. Да, и от това всичко от нас за нашата дъщеричка. Да е жив и здрава. Принцесата. Принцесата. Айде, аз оставам подаръка тук за нея. Следващи. Не, трябва малко боли. Хайде, хайде. Айде, Бог да ме благослови. Хайде. Хайде. Амин, амин, амин. Амин, амин. Айде, Айде, кой ще идва сега? Айде. Дай му златочи. Амин. Дом да има вечност, радост. Амин. Амин. Давай, давай. Няма нищо. Малката принцеса да покара нов радост. Айде. Ако иски че, аз сам манки. Аз си взимах една кремичка. Скромничка, но некъде от сърце. Тя още е малка. Като ще правим, ще взимаме още. Бог да я благослови. Айде тук при малката. Айде, бабата ти си. О, чудома, Андрей. Есър? Не дака да ме, да 200-300 евро. Аз ще От бабата, от бабата. Тя не пича. Кайки ли те началте, кайки? И тя се лъчи. Жива. Това брат му къде отчу. Малката принцеса. Майко му. Много подаръци, бе. Това е от нас. Бог да я благослови малката. В името на Бог да Исус. даде пълнотата на годините й. Амин. Да живее в пълнота. Амин. В името на Исус. Да зарадва дядо си, баба си, майка си, баща си. Да расте в благодат. Бутерне, папу сила бутерни, мами сила. Да те благослови. Нека катерне ни бя само уважила. Нека да бъде в Божиите ръце. Бог да бъде с нея. Да я направи свалителка. Айде ме накълчи, Марси. Нашите чуми да вака. Принцеса, Бог да я благослови с семейството й. Да расте по Божията ръка. Това са нашите подаръци от Лелята и от Чичо и Ганчо. Още ще има. Айде, Марца. Значи злато способ. Ай, злато има. Оборудване за ногти. За кошчето има. Бибиронки има. Дядо! Дай колата да лъжи да... Ба. Перден върху гардероби. За нашата принцеса. Още има. И това е малко, още ще има. Докато расте, ще има. Тя е първата и... Той сърдича. Айде. Бог да ни я благослови. Амин. С дядо си, с баба си, с майка си, с цялата ни фамилия. Да я благослови Бог. Поне една годинка, дрехи няма да... Няма да купи.
И още ще има. Още, а нищо не е още. Имам един скромен подарък, пали живи и здрави, когато ще правим годинка, ще има повече. Ще има по-голям. Ще има по-голям. Златни обици. Да си ги носи със здрави. Бог да я благослови малката ни принцеса. И тя си ги търси, виж. Айде, Марица. И това е от нас. Чакай. И дядо има. Това пак от мен. На годинката повече. Живи и здрави. Това е от нас. Кона майка не е бил. Това е сестрата на майката. Има подарък от нея и нейния мъж Неви. Да са живи и здрави. От сърце. От сърце. Айде, чакай. Ще има още. Още ще има. Още Има, но в колата те много няма.